Пожар унищожи сградата на училището в Кюстендилското село Соволено. От години тя е изоставена и не функционира, а от 3 години насам е спряно и електрозахранването. Сигналът е подаден около 3 часа тази нощ, като екипите на противопожарната служба са успели да овладеят пламъците преди те да обхванат близките къщи и постройки. Причините за пожара те първа ще се изясняват. В начало се говореше дали ток. Ток в сградата няма. Това е станало след 2,5-3 часа. Младежи в това време няма кой да дойде. Те си вкъщи, си почиват, си спят децата. Не мога да кажа кога е направил, но за мен е пожар умишлен. Някъде около 800 метра квадратна покривна конструкция изгорява на 100%. Слава на Бога, че няма засегнати човешки животи. Ето края. Некой се намери пропаднал, за да го изгори. Може ли такова нещо?